И ние сме го нарекли услуги с рутинен характер. И тогава сме казали, ако предоставяте, вие силно предоставяте включена такива услуги, но функцията на таксата не може да е друга, освен възстановяване на пределните разходи. Тоест пределният допълнителен час, минута или секунда, която инвестира вашия служител, това трябва да финансира таксата. Не да натовариш бизнеса или гражданин с големия разход. Това е целта на тази табличка. Има някои такси, чиято цел е да осигурят регулаторна рамка. В такъв случай е примерно разрешително за строеж. Има някаква рамка на тези отношения. Разрешително за строеж, трябва да видим точно какво ще строиш, колко етажа, няма ли да пречиш, шум, който ще диш, Ние сме го нарекли, че този такс е за определени специфични и специализирани услуги с някакъв технически характер, т.е. те не са толкова рутинни. Отново, там трябва да възстановим разходите. Там не трябва да си издаде това разрешително, трябва да струва толкова, колкото прави на документите. За нуждите на изчерпателността сме изброили няколко видове такси, които са ограничителни. Т.е. таксата се създава не с цел да си финансира разходите по доставяне на услугата, а с цел да се ограничи дадено поведение. Дадено обществено поведение. В един случай целта е постигане оптимално предаване на публични блага. Ограничителна такса. Функцията е да ограничиш потреблението или предлагането на публични блага. Във всички случаи е синята зона. Искаш да ограничиш паркирането, трафика, колите като цяло. Това е ограничителна такса. Тя няма фискална, няма и функция покриване на разходите на тия да дигат колите. Функцията е само да ограничава. Да, влизат пари, защото понякога някой трябва да плати на зона и така да. Тези пари трябва да се влизат в бюджета, но тяхната функция не е, основната и функция не е да събираш, да дереш кожата на хората. Функцията е да осигуриш среда, в която няма толкова коли, има повече места за паркиране, а вече това, което се събере, да, има фискален ефект. Още един случай постигна от на външни негативни ефекти, отново ограничителни. Класически случаи са опити да се въвеждат някои такси, като например таксата за притежание на домашен любимец и как беше там животно. Това са опит да се ограничи поведението. Характер на таксата не е да финансираш регистъра на кучетата и котките, а характер е да ограничиш да имаш куче, което да замърсява градинката или нещо. Така че ние сме били длъжни да ги изброим и да ги кажем, има такива случаи, щом си ги прави това. Сега има някои такси за стопански услуги, последните 3 реда са такси за стопански услуги. Сега, нека почнем отдолу нагоре. Извинявайте, последния ред е за социални услуги. Това е услуги, които се предполагат под пазарната им стойност, под истинската им себестойност. В всички случаи са детските ясли, детските градини. Тоест човек потребител да плаща по-малко, колкото струва. Отново възникна ония въпрос, който обсъдихме в началото на нашата дискусия, ама колко наистина струва и наистина струва ли си да бъдат държавни градини, а не да се аутсорсне в частните детски градини, се направят частни детски градини и да ги субсидират тях. И по този начин да предоставят социални услуги. Целта е да се свършат само част от разходите, защото другата част потребители я плащат. Стопански услуги, основната цел е, когато общината все пак е запазила някаква общинска собственост, примерно гаражи, паркинги, общински пазари, да речем и тържища, генерира някакви такси от това, че ги отдават под наем. Те нямат характер на покриване на разходите. Тяхната цел е да се управлява ефективно собствеността. Тоест там се генерират приходи за това, че имаш тази собственост. И третия ред отдолу нагоре, може би най-интересният вид такса. Това са такси, които са също за стопански услуги, но са задължителни по своя характер. За разлика от пазара, който ти може да наемеш, може да не наемеш пазарно място. Но такса битови отпадъци не можеш да откажеш да плащаш. Това са задължителна стопанска. Голямата си част е стопанска услуга, защото тя идва и взима твоя боклук, не на друг човек. Тя взима твоя боклук и го носи някъде. И отново,
нашето мнение е, че там целта и функцията на таксата трябва да възстанови разходите, а не както в случая на София, да субсидира строежа на завод за преработка на отпадъци. Там се събират 2 или 3 пъти повече приходи от такси за отпадъци, отколкото им трябва на камионите да извозват покупка на софиянци. Огромна е излишъка от такса. Значи, това е класически скрит данък. Софиянците плащат данък като хорници, такса смет. Който къде отива в строи завод. Колко е прозрачно това?